Юни е обявен за месец за борба с сколиозата, т.е. изкривяванията на гръбначния стълб. Това е често срещано заболяване в детска възраст и са необходими на временни мерки, за да не стигне до тежка форма. Най-популярните са така наречените идиопатични сколиози. Идиопатични значи сколиози, които са с неясен происход. До ден днешен не е изяснено, не е открито какво ги предизвиква. 80% от, от всички сколиози са това. Разделяме ги също и по а, възраст. Могат да бъдат определени като инфантилни, когато това изкривяване се появява на възраст под 3 години, а, ювенилни, когато това заболяване се появява между 3 и 10 години и адолесцентни, това вече са над 10 години до зряла възраст. Заболяването се среща най-вече при момичетата, като много често то се проявява след 7-8 годишна възраст. Горе-долу в тази възраст 8-9, свързано най-вече с израстването, с периода на израстване, някой забелязва, че има някаква асиметрия в тялото на детето. Дори в началото тя е неясна, като бе нещо се изкривява на една страна, нещо се случва. Тук винаги повтаряме едно и също, какво трябва да следат родителите, Uh, височината на раменете, ако видят значително разминаване в спокойно положение на детето, че има разлика в височината, това е сигнал, че трябва да се в потърси. Или в изправен uh, в изправено в изправен положение? В изправено е по положение е по-коректно, да. Uh, втория признак е разлика в uh, талийната линия или талиените триъгълници. Това е формата на талията. Ако видим, че от едната страна е по-различна, това също е сигнал. Uh, на трето място е... Uh, Асиметрия в ребрата, в гръдната клетка на детето. Това също е категоричен сигнал. Доцент Васил Яблански препоръчва, при забелязване на подобни белези, веднага да се потърси лекарска помощ.